Готов ли сте да сложите вие срок на този кабинет? Как? И колеги, колеги, само. Благодаря ви. Изобщо не е. Готови ли сте да сложите срок? Да говорите правителство, което скоро би могло да подаде оставка. Така. Сега, пред България, има три пътя на развитие. Първия път е на нормализация на политическия живот, бавно, трудно, но развитие напред. Вторият път е политическа рецесия, в която сме в момента. Това е изтезание на демокрацията и реално избор след избор представляват липса на избор, защото избирателите се отказват да участват в израза на свободната си воля. Третия път е политическата регресия. Толкова динамично се развиват процесите извън България и вътре в България, че ние не можем да си позволим втори и третия сценарий. Затова много ясно поемаме политическата отговорност с лицата, които вече знаете като членове на кабинета. Това са водещите експерти и политици в ГЕРБ. Това не са жертвените овни на ГЕРБ. Това са хора, които веднага ще влезнат и ще започнат да решават проблемите. Хора с експертиза, хора с опит, хора с политическа отговорност. Хоризонта на кабинета, тъй като в момента ние не говорим за програма за управление, за 4 годишен, за пълен мандат, ние говорим за конкретни политики, които да могат да успокоят политическия разговор между отделните кандидати. Темите бяха посочени от господин Борисов. Най-важно това е стабилизирането на публичните финанси и неотклонност в нашата европейска перспектива. Неотклонност. Това трябва да го заявим ясно и категорично. Избори, когато влезем с, дали с вот на доверие или с оставка, трябва да бъдат в подходящия период. Това няма да бъде със сигурно зимния период, но това ще бъде нашият ангажимент. Изпълнението на стабилизацията, на фискалния модел, нормализирането на публичните финанси и най-вече теми, които са свързани с работата на парламента, ясна законодателна програма с ясни разчети и срокове, такива, които могат да обединят мнозинство по приоритетите на страната. Ние уважаваме изразените позиции от колегите в парламента. Ние считаме, че сериозните политици, когато взимат и изразяват своето политическо решение, държат на него. Затова ние сме представили този кабинет, ще представим своите приоритети за този хоризонт на управление и в сряда, предполагам, ако днеска президента издаде указа, ще влезем в Народното събрание за получаване или не получаване на вот на доверие. Няма да има нов кръг от преговори с партиите, след като сте представили кабинета. Партиите изразиха ясно и категорично своите позиции. Има ли живот за предложения ви кабинет? Не е липса на диалогичност или на нежелание. Това е уважение към вече изразените от тях позиции. Господин Желязков, подкрепа на ППДБ, ще има ли живот за вашия проект в кабинет? Дадена партия да излезе от зала. Очаквате ли такъв сценарий? Аз мисля, че Бойко Борисов отговори на този въпрос. Какво значи, дори като не беше зададен. Кой това правителство да отстъпите и евентуално да ги предоставите на някои парламентарни групи, които ви подкрепят? Министерствата вече са обявени. Това ще се гласува в парламента. Как ще работи това правителство, след като премиера ще ходи с оставка в джоба си на практика? Ми както всички правителства последните 3 години. Така че нищо различно от това, което се случва в последните 3 години. Хаос, абсолютен хаос, никаква еврозона, станали сме държава донор на Европейския съюз, никакво усвояване на плановете и всички почват да ми говорят как си мислили за избиратели. А да помислят малко и за народа и за държавата, защото и на следващите избори пак това ще си говориме. Това съм им казал и то с най-спокоен тон. Използвам случая да поздравиме, да пожелаваме много здраве и дълголетие на новия патриарх, да се надяваме да води Българската православна църква достойно в
услуга на българския народ. Ние никога не сме се месили в църквата, само сме помагали. Мога да уверя, че продължиме да помагаме. Господин Желязков, защо се нагърбихте да бъдете кандидат за премиер, след като това мнозинство в парламента ви свали пресрочно от поста на председател на парламента? И не ви ли напомня това на съдбата на кабинета Габровски? Това е политически процес, това са политически решения. Знаете, че който гледа назад, ще се спъне напред, така че ние гледаме само единствено напред. И искам да припомня това, което вчера дядо Йосиф каза в катедралния храм. Той припомни старата дума еклесия, която освен църква, означава и събрание на хората. И го припомни с призива за единение и съгласие. Ако ние не постигнем или не положим старания за нашето политическо единение във важните за България, за важните за хората приоритети, ние ще бъдем разединени и разколни. Ние полагаме необходимото старание в момента, преглъщайки или загървайки политическото его. Стъпка за това беше направена от нашия лидер, който каза, че няма да се кандидатира. Така че приема моята номинация с високо чувство на отговорност и ангажимент. Вашето правителство обаче не мине в Народното събрание. Възможно ли е единение около други мандати, господин Борисов? Не, категорично не. Имате ли номинация за еврокомисар вече? Не, нямаме правителство. Как ще номинираш, без да имаш правителство? Обяснете само какво означава наистина, че министрите лесно се сменят. Готови ли сте вие? Смисъл, могат да се променят. Не можем да променим сега, съгласно Конституцията, премиер. За министрите може да се направи променя при разговор, ако това е някакво условие и предложат по-добър кандидат. Това са варианти, които изброих. Тоест, като сряда има възможност да се променят министри, евентуално ако друга формация предложи подкрепа и иска... След като знаят категорично от нас, че това е правителството, след като знаят, че втори и трети мандат няма да има правителство, се надявам на разум. Има ли партии, отново ли протягате ръка към ППДБ? Кажете, господин Желязков, от ППДБ ли зависи това вашият кабинет, в който сте проекто премиер, да се реализира, който представихте? От ППДБ ли зависи? Много приятно, ясно заявихме, че това е правителство... Това знак ли е? Правителство на ГЕРБ СДС. Има ли партия, с която не бихте искали да направите кабинет и чиято подкрепа няма да приемете? Това е правителство, проекто правителство на ГЕРБ СДС. Затова в него има ярки политически фигури с високи нравствени и професионални качества. Благодаря. Хубав ден. Ами, видяхме сега заявките. Много е интересно това, което чухме.